правят вчера, нали, с чули какво е било. Ей, за какви правят, правят. А за какво беше, не се сещам. Тегавам беше старта, ама... Ето тъй, тя къща кола. Един мъж. Да. Е, нали само жени по пътя имаш, така имаш някакъв читка с чула. Да. Всяки ги има. Представиш се да се предлага.
Да. Я просто пробег забрал. Не съм се замислил в нещо. Сериозно ли? Ми каза Егион, викнем, чувствам, че с пъс отворени очи, разбираш ли? Да, не виждах пътя.